Решението на Върховния административен съд на извънредните парламентарни избори да се гласува машинно в цялата страна и чужбина, а не само в 500 секции, е една от най-коментираните теми. Специалистите предвиждат хаос и предупреждават, че има огромен риск техниката да се осигури на време, но организаторите на вота успокояват, че проблеми няма да има. Как предпочитат да гласуват старозагорци – машинно или с бюлетина? Мненията са разнопосочни. Машинно, ръчно, не вярваме вече. Доста налъгаха. Не искаме повече да сме на машина. Вярвате на машината? Да. Определено. А защо смятате, че са ви лъгали до сега, като сте гласували с бюлетина? От 27 години какво хубаво видяхме. Какво? Смятате, че изборите се манипулират? Да. Благодаря. Искаме машинно. На изборите с машина, ама няма машина. Ако при с машината никой не може да ви манипулира гласа. Зато и че и вие сам знаете за кого гласувате и как гласувате и никой не може да ви отнеме гласа от машината. Не бях в България, не съм гласувал, но предпочитам машинното. Предпочитам с бюлетина. Защо предпочитам? Е по-надежно. Предполагам, че няма да има злоупотреби. Чисто човешки. С бюлетина ще бъде по-лесно. По-лесно? Да. Не вярвате на машината? Или? Не вярвам. Винаги могат да бъдат манипулирани. Абсолютно. Не само това, и дори за възраст ще бъде по-трудно, предполагам. За хората, които са възрастни, които още нямат разбиране за тази техника, която навлиза доста смело в целия свят, реално, вярвам, че бъде по-лесно с бюлетините. По-простовато, по-удобно и по-лесно за народа. Според данните на президентските избори в така наречените най-успешни секционни избирателни комисии в страната, делът на гражданите избрали машината рядко надхвърля 25-30% от всички гласували. В Старозагорска област тогава ЦИК определи 20 секции в областта за машинно гласуване. Бяха отчетени 2366 действителни гласове от машинния вод. С заповед на кмета Живко Тодоров от вчера се образуват 203 общи избирателни секции в община Стара Загора. Може да има и секции от 204 до 208 при наличие на необходимия брой избиратели.